Oh my god. Какво ще да... Абе, Спарко, моти и спе покемон. На беге. На башче на... На башче му. На башче не може. Не може ли ти къде тръгна? Еми, сега ще види. Ти си хибер. Покемон! Yes! Най-добър да бъда аз. Да нямам равен днес. Да ги пленя ми е целта. Да ги обуча с чест. Аз ще ида на край света. Ще търся ден и нощ. И ще разкрия тайната. Мощта на Покемон. Покемон, да ги уловим. Аз и ти. Една е съдбата ни. Покемон, мой другар си ти. И света ще защитим. Покемон, този ред не го знам. Точно така. Но въобще не ми пука. Аз уча теб, ти ме учиш също. Покемон, да ги уловим, да ги уловим. Тук е малко соус, аз слушайте. Ела. На тук няма да пея сега, защото не съм 100 кила. И въобще не ми пука, спирам клипа.